Харчат ли се наистина милиони за бонуси в администрацията? Гост е Димитър Танев, който е член на Националния съвет на България на гражданите. Добро утро! Добро утро! Така, вие подпалихте темата преди няколко дни, когато излязахте с информация, че над 17 милиона лева са раздадени като бонуси в 4 министерства – здравно, социално, земеделско и строител. Вчера министър Дянков каза, че в точно тези 4 министерства не са били, имало е бонуси, още не е уточнено точно в кои ведомства. Двамата Младенови, Николай Точи също са давали пари, пък информира вестник Стандарт. На какво лежат вашите данни и кой къде какви пари е взимал? Добро утро на вас и на зрителите и благодаря ви от името на Движение България на гражданите да имаме тази възможност да се чуе нашата позиция. Всъщност, нека да кажем къде е истинският проблем. Проблемът не е в това, че някъде са давани бонуси, някъде не са давани, а проблемът е, че няма правила, че има принципи, които са нарушавани и ние за това подадахме тези сигнали. И не случайно ние посочихме 4 министерства, които са получили през миналата година допълнително пари за заплати. Нека да кажем все пак каква е технологията на формирането на средствата за заплати. Всяка година Законът за държавният бюджет казва кое министерство колко пари има и съответно министърът е длъжен да разпредели тези средства между своите ведомства, между централната администрация, между териториалните администрации, независимо от това дали се казват спешни центрове, кръвни центрове и така нататък, така щото общият бюджет да бъде разпределен правилно и за всички да се получи съответно необходимите средства. Какво се случи обаче миналата година? След като стана скандала с бонусите, всички вие знаете и ние знаем, тогава се промениха някои от законите, някои от наредбите и трябваше да се направи нова система на заплащане, която да бъде справедлива за всички. Тогава министър Дянков каза, че каквито и реформи да се правят, те ще бъдат в рамките на парите, които всяко министерство има. Мисля, че всички ние го помним това, че всичко ще бъде в рамките на парите. Какво обаче се случи? Случи се, че 4 министерства получиха допълнително пари и всъщност получи се тази неравнопоставеност и това противоречие. Добре, от 4-те министерства отричат да са давали бонуси с тези пари. До момента знаем, ето, че здравният министър казва, че не са давани допълнителни пари. Социалното министерство обясниха, че с парите всъщност са повишили заплатите на социални работници към агенциите за социално подпомагане. Къде са били похарчени парите? Разбрахте ли? Да. Нека да кажа за специално здравното министерство. Когато идва в средата на годината и здравният министър трябва да направи увеличение на заплатите на служителите в цялата система, той издърпва килимчето към централната администрация, където заплатите на служителите в централната администрация са увеличени с 50%. Нека да кажа, в условията на най-голямата криза не 5, не 15, 50%. И естествено ли сами разбирате, че когато една част от ресурса бъде издърпан в централната администрация, то надолу няма да остане. Вчера сутринта гост при нас беше министър Симеон Дянков. Нека да видим какво отговори той на нашите въпроси за бонусите и след това ще продължим дискусията с вас. Колко пари са получени от министерствата като допълнително материално стимулиране, както се обича да се изразявате, и къде са те? Първо коментар от страна на Миглена Кунева, че имало коледни бонуси в 4 министерства. Провери го вчера, като се върнах. Не е вярно. Най-малкото не е вярно, защото януари миналата година тръгнахме с промяна на закона в парламента. От август той вече е променен и бонуси могат първо да се дават само в определени месеци. Януари, април, юли и така нататък, а не могат да се дават преди Коледа, както тя твърди. Така че просто няма как законово това, което те казват. през годината, през 2012-та? През годината в някои министерства наистина се давали бонуси, но са много по-малки от тази сума и не са точно тези министерства. С други думи, информацията и от двете гледни точки не е правилна. Кои са министерствата, министър Дянков? Темата за бонусите, в момента нямам такава информация, мога да я намеря сравнително лесно. Темата за бонусите обаче е пак една типично популистка тема. Аз съм за даването на бонуси. Точно за това променихме закона. Бонусите да са до 30% от общото заплащане и само на хора, които са извършили нещо по-добро от това, което всички останали вършат. Така, министър Дянков казва, бонуси трябва да има за добре свършена работа до 30% от заплатата. Подкрепяте ли този принцип? Да, по принцип ние сме съгласни, че за добре свършена работа служителите
не виждам нищо лошо в това да получават допълнително средства, но още веднъж казвам, нека да бъдат по правилата. Защото, само позволете ми едно изречение да довърша за Здравното министерство. Когато бъде ти увеличена заплатата с 50%, то защо ти е бонус? За каква сума говорим, като казахте за заплати, увеличени с 50%? Ами вижте, имате ли изчисления? Да, нашите изчисления показват, че заплатите в Здравното министерство на ниво директор достигат до нива примерно 2300 лева на един служител. И аз задавам следният въпрос. Защо на 50 метра, където е Министерство на културата, заплата на директор на същата длъжност, на същата работа, примерно 600 лева по-малко? Нали, съгласете се, че това създава едни условия за противоречие. Това е едно напрежение между две администрации. И нека да кажа тогава и за другото министерство, за регионалното министерство, което също след като ние обявихме данните, излезе с декларация, че те коледни бонуси не са давали. Да, вярно е, коледни не са давали, но октомврийски даваха. Извинете. Значи през месец октомври администрацията на регионалното министерство е получила допълнителни възнаграждения. Сега нашата информация е, че между една заплата и половина. Да ви попитаме и все пак, ако взема думите на министър Дянков, свършили ли са хората в тези министерства работата си, за да си вземат тези бонуси, за които вие твърдите, че са на стойност около 17,5 милиона лева? Ами, вижте, нека всеки един министър да отчете какво е свършил, но специално за здравния министър аз не мисля, че има основание да се счита, че нещо трябва да се отчете. Сега, нали, това е мнението като граждани. Вашето мнение по повод на това, че министър Дянков иска да даде бонуси на служителите си, които са изготвили бюджет 2013 за добре свършена работа? Вижте, ние имаме позиция на Движение България на гражданите, че в бюджет 2013 има съществени рискове за неговото изпълнение. Рисковете са както по посока на разходната част, защото знаете, че и през време на предизборна кампания така има един засилен натиск за разходване на държавата. Още дето вие обявихте, че трябва да се актуализира бюджета на пролет. Това, което разбрахме от това, което казвате, но трябва ли да бъдат в такъв случай възнаградени служителите, които са го изчислили? Ами, вижте, според мен възнаграждение трябва да има, когато има свършена работа. За мен свършена работа, когато един бюджет е изпълнен и когато наистина всички проблеми, които са поставени, са решени. Паралелно с данните, които изнесахте за бонусите в държавната администрация, изнесахте една друга информация, за която вчера сутринта също говорихме с министър Дянков, именно, че над 2000, ако не се лъжа, 2069 от служителите в държавната администрация са назначени без конкурс. Да. Сега, първо аз искам да благодаря на господин Дянков, че той потвърди, че данните, които ние сме изнесли, са верни. Да, той твърди, че са от неговото ведомство. Така е. Ние събрахме информация от 95 ведомства по Закона за достъп за обществена информация и тези данни са коректни, но нека да видим какъв е прочита, който и ние искаме да представим. Всъщност в държавната администрация на централно ниво, говоря за министерствата, в момента има заети 6361 служители и от началото на мандата на ГЕРБ са подменени 2786. Това са близо половината служители на централно ниво. Не говоря за ръководни кадри, това са и началници отдели, и експерти. Това е на практика една чистка. Подменение в смисъл хората са освободени от длъжност под някаква причина и е назначен на тяхно място на същия щат друг човек. Това имате предвид. Да, това имам предвид, че назначени нови хора. Сега, къде е проблема? Проблема е, че от тези новоназначени 2786 само 717 са назначени с конкурс. 2069 са без конкурс. Това за нас е сериозният проблем. Не може 3/4 от администрацията, която е постъпила през последните 3 години, да бъде без конкурс. Да, ма се твърди, че част от тях са тези данни, защото голяма част от служителките са по майчинство. Да, нека да кажем... Последно само, бързичко. Да. Нека да кажем наистина, че има няколко начина да постъпиш в държавната администрация без конкурс. Един от тези начини е, когато се преструктурира дадено ведомство и служителите преминават за някои по-нисши длъжности, шофьори, чистачки и разбира се, когато има длъжности по заместване. Но на практика тези изключения, те си имат своето обяснение, но не може изключенията да са 3/4 от цялото. Не може те 4 пъти да са... ни даде вчера министър Дянков това само да кажа един пример. Прощавайте, само за две изречения. В Министерство на финансите на това основание по заместване са назначени 140 човека от администрация 609. В Министерство на земеделието
116 от 532 и да ни изброявам. На практика излиза, че всеки пети, което е абсурд. Но нека да кажа къде е истината. Истината е, че тези места се използват като параван за влизане в администрацията. Тоест, на това свободно място за месец-два престоява служител, който се прехвърля после в друга длъжност. Идва следващият и така и така. Затова се получава. Благодарим ви много за гостуването. Все пак да има повече майки навсякъде. Дай Не само в Боже. администрация. Ще продължим темата със сигурност. Останете сега с Здравей, България.